Влизаме вече на политическия терен, заедно с политолога Лидия Даскалова и директорът на Националния център за книгата към НДК Светлозар Желев. Здравейте, радвам се да ви видя, мили гости. Здравейте. Всъщност отдавна не сме ви виждали и двамата. Радвам се, че точно в тези размирни, динамични политически времена ще имаме възможността с вас да анализираме ситуацията. На пръв прочит, ваш личен, какво наблюдаваме в момента и сигурен ли е курсът към предсрочни парламентарни избори? Сякаш тази хипотеза в момента надделява в процентно съотношение за сметка на другата, която също беше на масата доскоро. Все още за ротацията. На пръв прочит не наблюдаваме нищо ново. Ние сме свикнали политическата картина у нас да е не толкова динамична, колкото малко странна на моменти на по-ниско ниво, отколкото ни се иска и разбира се, отколкото заслужаваме като граждани. Така че в този аспект няма нищо ново. Що се касае до предсрочни избори, тук не е въпросът дали ще ги има или не. Може и да ги има, възможно е. Въпросът е защо? Това е големия въпрос. Защо? Аз като гражданин не разбрах защо трябва отново да ходим на избори и за какво не се разбраха преговарящите. И това е отговора, който може би трябва да дадат. Поради каква причина се налага и всъщност кой предизвика това ходене на избори. Това на мен не стана ясно. На вас, господин Желев, стана ли ви ясно и вашия прочит по повод политическата картина? Ами това, което става ясно поне от изказванията на политиците е едно. Нали, в момента тече разговора за нашата продажба. За бъдещето. Продажбата на бъдещето на България и смисъл кой да я кешира, както се използваше този термин в едно телевизионно предаване от един български актьор. Търгуването на България, на нейното бъдеще и на нашето бъдеще и на нашите животи е всъщност най-ужасното нещо, което виждаме. Виждаме българската политика в действие. Търгуването за това, кой ще бъде начело на едно или друго министерство, на един или друг регулатор, в крайна сметка само едно е ясно. Народа не съществува в това. Това е търговия между два политически субекта. Не два. Повече политически субекти. Поне три, като явно един е достатъчно важен, за да може да контролира целият този процес и да го управлява. Не вярвам, че която и да е политическа сила в момента има смисъл да отиде на избори, както и разбира се българите нямаме никакво желание от това. От друга страна обаче, за тези 9 месеца, това, което мога да кажа, е, че не се, освен приемането на промените в Конституцията, които обаче бяха недостатъчни, защото до голяма степен промените, които бяха приети за как да функционира ново служебно правителство и така нататък, не беше приет нормативния акт, който да ги изпълни със съдържание. В момента има ужасяващи, как да кажа, възможности, кой ще бъде избран за служебен министър, как точно ще реагира президента, ще подпише ли указ за това да назначи това правителство или не. Абсолютно тотална неяснота. Държавата ни е в момента, според мен, мислех, че миналата година сме в нерешима политическа криза, в момента сме наистина в такава политическа криза. А дали ще има избори на 9 юни, защото те ще бъдат на 9 юни, ако има такива, не знам. Ще ви кажа, първо, когато имаме указ на президента за насрочване на избори. Да. Само тогава ще бъде ясно. Всичко е предпоследно в общи линии. Така ли смятате и вие обаче? От гледна точка на втория мандат. Вчера, между другото, дойде голямото решение, което претърпя сериозни критики. Даже бих казал, неотиваща на парламент риторика в пленарната зала реакция от страна на опозицията. ППДБ решението беше, че ще се опитат да реализират втори мандат, съвместно с ГЕРБ, подадоха отново ръка към тях, дори заявиха, че искат техен министър-председател, тяхна да е номинацията за министър-председател. Разбира се, това не беше изненадващо, тъй като така би трябваше да е и съгласно споразумението за ротация. Аз, честно казано, избягвам да чертая толкова апокалиптични сценарии, не защото нося розови очила, но осъзнавам каква е картината у нас, защото съзнавам, че до голяма степен ние като граждани също имаме вина за това. В крайна сметка, политиката и нашия политически елит, ако може да се нарече такъв, не е нищо повече от изражение на нашите желания, ние какво искаме да видим. Така че, ако искаме да видим нещо по-различно от това, което ни се предлага, на първо място трябва да сме активни, да участваме в изборите, без значение колко пъти, когато се налага, да не се отказваме от това наше демократично право и да имаме по-високи изисквания спрямо това, кой да ни управлява. Защото ми се струва, че отчаянието на хората и гнева ражда нещо много лошо,
А това е желанието да дойде един спасител на бял кон, който да ни обещава всичко, което е доста ясна, ясен белег на популизма. Сега, аз съм съгласна до някаква степен тук и говоря не от това да давам личното си мнение, да правя внушение от телевизионния ефир, а по-скоро да се захванем и с още по-дълбоко в темата. Ако в действителност ние сме избрали тези хора, те са седнали на масата, те водят някакви преговори, не се разбират в един момент, нещо се случва, което ние не знаем между другото, защото имаме само преразкази, то не е един, а са няколко и не можем да се ориентираме кой е коректния и кой е некоректния преразказ. Заявката на ГЕРБ, ще отидем сега на избори, ще размислим, ще се отрезвим всички като политически формации, отново ще си седнем ние заедно на масата. Доколко релевантен и честен звучи от гледна точка на това, че след едни избори позициите на много формации, включително и на Продължаваме промяната, Демократична България, могат да се променят. Говоря конкретно за тях, защото очевидно ГЕРБ сочат тях за възможния партньор, с който отново да седнат на масата. Дали няма една задна мисъл като стратегия, че изборите може и да не ги позиционира толкова така, добре в политическата класация в българския парламент? Винаги има такава опасност. Разбира това се... засяга всички, разбира се, но в случая говорим за ППДБ. Никой не знае какво ще се получи, нито каква ще бъде. Горе-долу може да прогнозираме, че активността на изборите ще бъде сходна, дори може би малко по-ниска. Хората са изтощени, обезверени и наистина не виждат никаква, как да кажа, възможност през гласа си, през собственото си участие да видят някаква промяна. Какво ще се случи на тези избори, не знам. Факт е, че според мен твърдия електорат на политическите партии ще остане. Той е ясен. Електората на ГЕРБ, на ДПС, на БСП. Сякаш те изглеждат най-спокойни. Визирам ГЕРБ СДС в случая за едни избори. Несъмнено, но да, там е ясно горе-долу какви са нещата им вътре в партията. Аз смятам, че най-много биха загубили, разбира се, Продължаваме промяната, Демократична България, Възраждане до много голяма степен и БСП. Какво ще се получи обаче, не е много ясно, но аз не виждам смисъл и да минаваме за пореден път през избори, какво това ще промени. Смисъл, дали ще влезе седма политическа партия в парламента, няма никакво значение. Да, за това питам и допускам хипотезата, че може да има някаква стратегия от страна на ГЕРБ СДС за едни избори. Нито една политическа партия няма да може да сформира правителство. Сама. Не е възможно. Нито с партньор, който да е заявил, че би се партнирал. В смисъл, ГЕРБ нееднократно се заявили, че никога няма да направят коалиционно правителство с БСП, с Възраждане и с ИТН. Разбира се. Оттам нататък остават два варианта. ППДБ и ДПС. Няма друга алтернатива на това говорене. Така че това означава, че след нови избори отново коалицията ще бъде от тези три партии. По някакъв начин. Дали тя ще бъде официална, дали ще бъде сглобка, дали ще бъде не сглобка, дали ще бъде не коалиция, няма никакво значение. Въпросът е, че и сега, и на 12 юни, разговорът ще бъде абсолютно един и същ. Ще се търгува абсолютно същото по абсолютно същия начин. Демек по много от същото. Така че не виждам никакъв смисъл от неслучване сега на това споразумение. Добре. Няма смисъл в това. Продължете, Лидия. Ще продължа мисълта, да добавя нещо, понеже направо ще си цитирам господин Желев. Най-много биха загубили ППДБ. Оставям в страни останалите БСП и Възраждане, които избори господин Желев. Защо ще изгубят според вас, ако разбира се сте съгласна, Продължаваме промяната, Демократична България? Защото това предполага визията на техния електорат. В смисъл, от електората на ППДБ традиционно е този, който беше най-критичен към това да се влиза в каквито идеи разговори с ГЕРБ или ДПС. Не успяха ли да го обяснят достатъчно не аргументирано за избирателите? Не съм сигурна, че успяха и може би това всъщност се наблюдаваше в последните 9 месеца. Доста чести упреки от страна на електората на ППДБ за това всъщност какво се случва вече, приятели ли са, не са ли приятели. Не съм сигурна, че успяха да го обяснят, но честно казано аз избягвам от това да казвам, че проблема на политическия терен е комуникационен. Доста често се казвам и проблема е в комуникацията. Не, проблема не е в комуникацията. Проблема е на друго място и по-скоро смятам, че се състои в разрив на ценностите. Защото политическият дебат у нас, за съжаление, не се върти около принципи, не се върти около идеи, от някаква визия за това как да се управлява държавата,
бих продължила мисълта и да потвърди, че за мен той се върти около това, ще има ли пост за някого или не. Което е много тъжно, защото очевидно ние като държава не сме надраснали това да гледаме държавнически в перспектива, какво ние бихме дали на нашата държава след 5 или след 10 години, така че тя да се развива по-добре. Аз сме се фокусирали върху това в момента, кой ще консумира най-много власт. И може би това е и причината ГЕРБ да ги устройва едни избори, тъй като повечето агенции дават, социологически агенции дават малко ръст в техните проценти. И за съжаление, това ми се струва, че е основната причина по този начин да се саботира преговорния процес. Защото нека не забравяме, но ГЕРБ бяха тези, които първи излязоха на брифинг и започнаха да обясняват как няма разбирателство и никой не успя да разбере защо. Защото те казват, ние нямаме разбирателство, защото нямаме единна визия около кабинета. Непосредствено след това излязаха ППДБ и казаха, всъщност не е проблем кабинета. Проблемът е, че ГЕРБ отказва да подпише споразумението и да заяви искали съдебна реформа тук или не. Тук пак стигаме до този въпрос, който ви зададох преди това. Възможен ли е сценарий на ГЕРБ СДС? Абсолютно не го казвам с някакъв укор. Политическите сили, политическите формации си имат политическите ходове, които са абсолютно окей. Не могат да се забраняват на една или друга партия. Въпросът е, имало ли е такъв политически ход и стратегия още преди дори да стигнат до кой знае каква същинска фаза преговорите, че вървят в посока, в която ще ходим на избори, ще ни водят на избори. Не е изключено във всички политически теории, във всички учебници за политика и изобщо за управление на държавата. Това е едно от правилата. В момента, в който една партия види, че на потенциални избори може да увеличи своята подкрепа, е логично да ги иска. Сега, това не е голяма философия. Или не, още една друга различна тема. Но, защо задавам този въпрос? Защо стигам аз лично до тези размисли? Опитам се да разбера наистина къде не се разбраха. И понеже минахме през регулатори, през министър на отбрана, на енергетика, следствената тайна за депутатите, вътрешния министър и пак не се разбраха. И затова вече започвам да разсъждавам и в тази посока. Аз бих казала само една реплика. Според мен няма да разберем. Доста често се случва да не се представя нещо на зрителите. Аз не мисля, че ние ще разберем. Много добре знаете, че всичко, което се случва на политически терен, едно е за пред обществото, съвсем друго е в реалността. Няма смисъл и да гадаем. Добре. Господин Желев, по повод на вашите думи за загубата, евентуално като съотношение на Продължаваме промяната Демократична България, само допълвам нещо, тъй като Кирил Петков гостува в BTV тази сутрин и го слушах докато идвам насам. Той каза, че ще върнат неизпълнен мандат. Дали това ще се случи днес при връчването и веднага ще го върнат, е друга тема, не е и толкова важна сякаш, освен че ще се загуби още време. Но беше запитан дали са готови да управляват в следващия парламент с ГЕРБ и ДПС. Не отговори директно, каза, че ще управляват с всеки, който се усмели в действителност да си положи подписа на нещо конкретно разписано. Това проблем ли е за избирателите на Продължаваме промяната? Демократична България. Не мисля. Тези, които са, да кажем, твърдия електорат на ППДБ, на всички партии вътре в тях, защото все пак това е голяма коалиция, всяка от партиите си имат отделни електорати и хора, които им вярват. Смятам, че това решение, в крайна сметка, тези твърди електорати го разбраха. Няма начин. Те вярват на лидерите си, вярват на идеите си и вярват, че това е единствената алтернатива. Аз самия вярвам, че това е единствената алтернатива. Управление, за съжаление, политическия компромис да управляват ППДБ заедно с ГЕРБ и за важните решения, когато се изисква квалифицирано мнозинство и с ДПС. Несъмнено е така. От тук нататък обаче има, да го наречем отново, вече думата, израза червена линия, която пред толкова много се използва, че шак загуби смисъл си като изключително и уникално. Съгласна съм. Но да кажем, че има такива червени линии и именно това е, говоряки за споразумението, това е съдебната реформа. От тук нататък обаче, ако аз смятам, че ППДБ вече достатъчно време са заедно с ГЕРБ, като коалиция минаха през достатъчно много разговори, за да им е ясно дали ГЕРБ иска да подкрепи съдебна реформа, реално или не. Ако не са наясно, това означава, че те не стават за политици. Ако са наясно, че ГЕРБ няма да подкрепи такава реформа, това означава, че в момента всички политици от ППДБ трябва да са на улицата и да говорят с хората и да им кажат какво мислят, че те не могат да разчитат на съдебна реформа с този коалиционен партньор
и тогава да се опитат да вдигнат не само своя електорат, напротив, да привлекат целия електорат, който възможен, електорат, който би застанал зад съдебната реформа. За да може за първи път да застанем. Не, аз подкрепям Христо Иванов, Атанас Атанасов или който, или Велислав Панев, няма значение. Или подкрепям Бойко Борисов или Корнелия Нинова. Не. Да кажем, аз гласувам за съдебна реформа. Тогава българския народ, и когато му бъде обяснена тази съдебна реформа, за контрола върху политиците, за контрола върху корупцията и всичко останало, тогава българския народ ще каже, окей, аз ще гласувам за тази партия, защото аз искам това да се случи. Аз не искам да строим Турски поток. Не искам да пътищата ни да не стават за минаване. Не искам да няма магистрали в България довършени. Това може да бъде обяснено на обикновения човек, защото него това го вълнува. И когато ППДБ решат за самите себе си, ние можем да постигнем компромиси с ГЕРБ, с ДПС, ако щете, с който искате, или не можем да постигнем компромис в тази посока, това е единственото конкретика решение. Конкретика към абсолютно избирателя. Какво именно ще се случи, какво ще направят, какво трябва да се свърши? Аз бих продължила мисълта, тъй като преди всичко съм юрист. И това е много важно да се каже, че всъщност огромният проблем е как ще се обясни тази съдебна реформа. Всъщност хората защо разбират ли защо толкова много почти ние съм сигурна, акцентираме че на тази не тема. Разбират и това е повече от ясно, защото не всеки трябва да разбере. Всъщност съдебната реформа трябва така да се случи, че тя да бъде изцяло в полза на хората, но да не се налага да ангажираме обществото от сутрин до вечер за реформи и нон-стоп да говорим, защото смятам, че хората се умориха от това да слушат нон-стоп за реформи. Всъщност съдебната реформа е това, което ще направи държавата ни да върви така, че да може да има справедливост. Защото ние се уморихме в последните сигурно 10 или 20 години, нон-стоп се говори за дефицит на справедливост. Това се корени в основата на тази реформа и тя не минава само през промени на Конституцията. Впрочем, промените на Конституцията, някои от тях, аз имам много сериозни резерви. Тя минава и с изменения в Закона за съдебната власт. Който и с изменения, е на обществено обсъждане. Който е на обществено обсъждане и изменения в процесуалните закони също. Тоест, това е един много дълъг път, който трябва да се измени. Нека не правим иллюзията, че ще се случи сега веднага за следващите 9 или 15 добре, месеца. На финала сме на нашия разговор. Ще ви помоля за много бърз отговор. Аз лично се озадачавам, ето пак споделям лично мнение, за което наистина се извинявам, но просто да анализираме. Скептичен съм над прогнозите, които чувам през последните дни, затова задавам така въпроса. На това, че за 2 месеца, видите ли, може да се появи един нов политически проект, който да избои, да изгрее, да обере и негативен вод и да обере всичко това, което ще загубят другите актуални в момента на политическия терен формации. Възможно ли е това? Говори се активно за президентска формация. Сега знаем, президент трябва да напусне президентството, ако иска да е политически лидер по конституция. Дали ще се случи това нещо, личен избор на Радев? Но има различни приказки. Само да кажа, че в момента в Хърватия предстоят избори, където президента на Хърватия се кандидатира за премиер. Тоест това няма да е. Това вече си е тенденция, която. Ма ние сме го имали тук при нас. Да. Да, в смисъл не е тенденция, нещо ново. Въпросът е тенденция кога? Тенденция е на Балканите. Явно е друг балканска черта. Ще взема първо думата, за да оставя последната дума на дамата, разбира се, като политолог. Аз смятам, че всички възможности са опитани. И не вярвам във възможност да се сформира правителство, което да доведе до това, което българския избирател иска. А именно, както казахме, контрол, справедливост и възможност България да се възползва от богатството, което има. Говоря за човешки капитал, говоря за реалността, която съществува в България, влизайки в еврозоната, влизайки в шенгенското пространство, заемайки наистина подобаващо се място в европейското семейство на Европейския съюз. В крайна сметка всичко това минава през контрол от страна на третата власт, която е съдебната власт и най-важната, защото тя, как да кажа, упражнява контрола върху другите две. При липса на такава, другите две се сливат, а както всички знаем, те са слети и с бизнес олигархията, и с мафията в тази държава, както беше казал някога Миша Глени. Така че за мен единственият път минава през това. И ясно да бъдат излъчени послания към народа с по-добра комуникация към избирателите, в които да им бъде обяснено, че единствено през контрол от съда и наличие на справедливост може да се осъществи каквото и да било. И че всяка партия, която седи за това, трябва да го заяви, след което да спази думата си.
А за новите политически субекти не сте оптимист? Мисля, че 7 се появиха в последния месец. Не вярвам в нито един от тях. Те са за поредния прах хвърля на вятъра за така, разсейване на избирателите. В крайна сметка аз очаквам, че в следващия парламент ще има отново максимум 6 политически сили, ако има и толкова. Да. Финални думи. Финални думи. То винаги е много трудно на финала да кажеш всичко, но относно новия политически субект. Възможно е. Това се дължи на факта, че хората преди всичко заради гнева си понякога гласуват. Възможно ли обаче да привлече чак такъв такава маса? Зависи каква ще бъде риториката. При нас изключително добре се лансира риториката, която е анти и против всички. Това е много лесна и много ясна черта на популизма. Въпросът е хората да гласуват повече с разум, не толкова с емоция. Истината е, че държавата ни не е толкова зле. Държавата ни се развива добре, не заради политиците, а доста често въпреки политиците. И това, което ние имаме като ангажимент, е просто да бъдем активни и да участваме в този избор, какъвто и да е той. Защото нещо, което много важно може да се случи при една по-висока активност, е да се дигне прага за това с колко гласа влиза последната политическа сила, което вече може много да промени картината. Така че, дори да отидем на избори, нека да не се отчаяваме и да гласуваме. Благодаря ви много за този разговор и за този анализ. Отиваме към една бърза реклама, уважаеми зрители, и продължаваме напред с останалите ни теми.